Здравейте, аз съм Кристиана, а вие гледате Code Fashion TV. Днес сме в хотел Хаят, за да ви представим новия салон на Деси Зидарова, изпълнен с продукти на Балман. Тя ще ви представи и тяхната нова колекция. Здравейте, изглеждате ослепително. Здравейте, благодаря ви. Ами да, има какво да ме вдъхновява. Радвам се, когато се случва нещо ново, нови проекти се осъществяват и то успешно. Днес откриваме един ваш нов салон. Развълнувана ли се? Как се чувствате? О, разбира се, всичко ново ме вълнува и се надявам все повече и повече неща да осъществяваме. С Милен си партньораме чудесно, с Елена е също са уникални. Много благодаря за тяхната подкрепа. И така. Вашия салон се намира в хотел Хаят и доколкото знаем, залагате на марката Балман. Имате ли фаворит от новата колекция? Точно така. Не само продуктите като стилизанти, като шампуани, балсами за домашна употреба, но и аксесуарите са уникални. Всичко е много прецизно направено. Както разбрахме вече, някои от нещата се довършват в фабриката на Louis Vuitton. Аз обичам всичко, което... Аз съм Зодия Лъв и харесвам блясъка, красотата, нивото. И така искам да го създадем в България. Мисля, че има потенциал и така Хаята е едно ниво. Аз забелязвам, че сте облечена много класно и всъщност в тон с новите тенденции тази есен. А този аксесуар на вашата коса на марката Балман ли е? Да, това е от новата колекция. Една страхотна панделка, кордела от кожа, ръчно изработена, позлатена. Според мен е готино, стои добре и на екипа ми. Мисля, че всичко ново, което излиза сега, е пак доста класно и красиво и особено и за идните празници ще бъде прекрасно. Да, така дава самочувствие. Разбира се. Може ли да ни я покажете? Разбира се. Благодарим ви, поздравяваме ви искрено и ви пожелаваме много успехи и нови постижения. И аз много благодаря, че сте ни на гости, че го отразихте и се надявам да ни посетите. Непременно успех! Отбележа днес официално отварянето на
вторият салон от веригата премиум салони с уникалното съдействие на Селена С. Благодаря ви на тях. Това се случва. Изказваме нашите сърдечни благодарности към Селена С. Дано още много дълги, дълги години бъдем заедно и да не спрем само с два салона, а цифрата да бъде по-голяма. Надявам се всички да нас и да оставим малко коса, да сме здрави, да бъдем щастливи и да бъдем успешни. Здравейте, аз съм Милен Илиев, вие гледате Code Fashion. Здравейте, Милен, знаем, че вие сте партньор на Деси в новия салон. Какво могат да участват клиентите? Така, заедно с Деси, с която сме партньори в бизнеса, не в живота, отваряме нашия втори салон в хотел Хаят с съдействието на Селена С. Това е салони, които са от веригата премиум салони, които носят името на марката Селена С. Доколкото знаем, продуктите, които вие също така ще ползвате, са на Balmain. Така, Balmain. Дома, много държат на правилното произношение на името. Да, в този салон, който е в Хаят, ще имаме ексклузивно и само продукти на Balmain. А какви са новите тенденции за новия сезон? Новите тенденции днеска на дълго и на широко руско ги представи на гостите. Набляга се на аксесуарите, които са изключително красиви, много стилни, много луксозни, много приятни. Стават за подаръци, за ежедневие, за поводи специални като този. Така че Balmain тази година набляга на аксесуарите. Разбира се, развиват и оцветяващата серия продуктите. Имат нови шампуани, нови продукти. Марка, която не спира да се развива. Една фешън марка. Това е сигурно. Благодарим ви. Аз и целият екип на Code Fashion TV. Пожелаваме ви много постижения и хубави моменти. Благодаря и аз. Аз съм Мария Силвестър. Гледайте Code Fashion TV. Приветствам Мария Силвестър на откриването на новия салон на Деси Зидарова. Здравейте, Мария! Здравейте, на 1 октомври, тъй като това е 1 октомври, това ще бъде цифрата, която ще отговаря на успеха на салона и изобщо на марката в България, която ще бъде винаги номер едно, както е по принцип. Радвам се на присъствието си тук, защото виждам страхотно подготвени и хора от бранша, които се интересуват. Така че наистина пожелавам успех на фризьорския салон. Зад гърба ми винаги, аз се славя с това, че зад гърба ми винаги има качество. Ето вижте. Благодарим ви за прекрасните пожелания, а да ви попитам, имате ли някакъв любим аксесуар от тези, които разгледахме? Че за ръката и не иска да се тръгва от мен, ето това много ми харесва наистина. Цялата козметика е невероятна, естествено, знаем, че е така, но аз съм самата съм с една фиба, която според мен е много шикозна, искам да ви я покажа. Хем е красива, хем е много финна, хем е леко нахална, но не минава границата, което много ми харесва. Но ето сега какво ще направим с това нещо, което ми се залепи за ръцете, не знам. Ами, според мен трябва да си тръгнете с него. Здравейте, аз съм Кристиана, а вие сте с Code Fashion TV. Тук до мен е Евгения Джаферович. Здравейте, Евгения. Днес сме на представянето на новия салон на Деси Зидарова. Как си? Много красив, минах оттам да го видя. Много отива на място, на което се намираме, така че смятам двете неща ще върват много добре заедно. И аз съм убедена. Ползвате ли продуктите на Balmain и коя модна тенденция за новия сезон предпочитате най-вече? Използвам ги откакто са на нашия пазар в България и харесвам, имам си своите любимци и в сега това, което налагат с елегантните златни елементи в косата, на мен много ми харесва. Въпреки, че съм руса, също смятам, че може да се открояват и да са един много красив аксесуар за предстоящите и зимни празници. Така е, благодаря ви!
Здравейте, аз съм Лили. Гледайте Code Fashion TV. Здравейте, Лили. Ползвате ли продуктите на Белмени? Имате ли любим свой такъв? Разбира се, че ги ползвам вече повече от една година. Любимият ми продукт е текстуриращия спрей за коса, който оформя косата уникално. Препоръчвам го на всяка една дама. Благодаря, значи ще го опитам и аз. Задължително, да. Горещо ви го препоръчвам. Благодаря ви за препоръката. Какво ще пожелавате на новия салон на Деси Зидарова? Деси ми е много така близка приятелка, много я харесвам. Пожелавам много късмет и наистина само хубави клиенти на този уникален салон. Благодаря и ние ви пожелаваме много късмет и хубави хора. Благодаря и на вас успех. Здравейте, аз съм Саня. Гледайте Code Fashion. Здравейте, Саня! Здравейте! Днес сме на откриването на новия салон. Харесва ли ви? Да, определено съм впечатлена от цялата презентация на новите продукти, самия салон. Ползвали ли сте продуктите на Белмени до сега? В интерес на истината не съм, но чувам уникални отзиви и с удоволствие ще ги изпробвам. Да, мисля, че сега имате перфектната възможност. Какво мислите за новите модни тенденции този сезон и към коя тенденция бихте се придържали най-вече? Интересно. Това, което много ме впечатли от един от продуктите им, е, че дори през есента косата може да има тази приятна визия, като след като излезеш от морето, леко начупена. Има някаква вода, която е солена и всъщност това е, което нямам търпение да опитам. Мисля, че ще ми подхожда. Да, визията с небрежен ефект, който обаче придава завършък. Да. Какво бихте пожелали на новия салон? Ами, желая им успех. Да, искрено им желая успех и нямам търпение да ги посетя. Благодаря. Пожелавам ви да ги посетите и да останете приятно очарована. Много благодаря. Здравейте, аз съм Елена Стефанова, вие гледате Code Fashion TV. Здравейте, Елена, вие сте собственик на марката Белман за България. Какво ще ни споделите за новите тенденции? Ами, този сезон новите тенденции, както винаги, са вдъхновени от модната къща, всъщност, Белма Париж. Винаги Белма Хер се движи заедно с модната къща. И този сезон може да видим наистина едни цветове, които са от модния подиум при Балма, бяло с златно, както и кожени аксесуари, които са с 18 карата златно покритие. Така че общо взето тази колекция е много вдъхновяваща, много празнична за празниците, да изненадаме всички дами. Така е, те ще останат приятно изненадани, сигурна съм в това. Разкажете ни също за ребрандирането на марката. Да, днес всъщност ние показахме нашия символ, тъй като винаги сме искали да бъдем не просто търговска компания, а част от модната индустрия. Да вдъхновяваме нашите клиенти, нашите почитатели с нещо различно вдъхновяващо. Затова следвахме естествено примера от световни брандове, които имат за символ животно или предмет. И всъщност ние избрахме нашия символ да е кралското жако. Не само защото той съвпада с нашата фирмена идентичност, които са всъщност цветовете ни са сиво и оранжево. Самата птица е сива и с червена опашка, която в този сезон всъщност става леко оранжева заради смяната на оперението. И разбира се, множество други качества на самата птица, която притежава интелект, красота, вдъхновение, забавление и разбира се, изключително лоялна към своя стопанин, което олицетворява Селена като един лоялен партньор на салоните за красота. Благодаря ви, поздравления за новия салон, пожелавам ви много успехи за в бъдеще. Благодаря ви. Новия ни салон всъщност е втори съвместен проект с топ модела Деси Зидарова и нашия арт-директор Милен Илиев. Така че аз също и на тях им пожелавам успехи и още дълги години да сме заедно. Сигурна съм, че ще бъде така. Успех!
Аз съм Руско и вие гледате Код Фешън ТВ. Здравейте, Руско! Какво пожелавате на новия салон? Здравейте! Ами пожелавам преди всичко да са здрави, разбира се. Това е най-важното, знаеме го. Пожелавам им да имат много вдъхновение и от това вдъхновение да имат енергия, да продължават напред, да имат търпение и да правят всичко с удоволствие и с радост. Мисля, че това е много важен привкус на това, което правим. Много хубави пожелания. А какво вдъхновява вас от новата колекция? Бихте ли ни казали? Новата колекция на Balmain, аз много харесвам този сезон, вдъхновението от 70-те години и 80-те, където виждаме един контраст между обемни, големи коси. От едната страна и от другата страна виждаме този 70-тарски стил с тези така наречените curtain bangs, тъй като все още този сезон фокуса продължава да бъде върху предната част около лицето, т.е. цветовете са около лицето, различни видове бритони също са около лицето. Виждаме много такива средни дължини, нали, както и модела, който съм подготвил. Иначе колекцията, освен това, е вдъхновена от аксесуарите на Balmain Couture, които в случая чанти, които имаха една кампания с шоколад, където шоколада можем да го видим в проявление на различни цветове, между тъмно кафяво, топло кафяво, кафяво и така нататък. И тези цветове всъщност са вдъхновили колекцията на Balmain от гледна точка на какъв цвят да са косите. Един от трендовете всъщност този сезон е кафявите цветове. А вие привърженик ли сте на този тренд, на топлите цветове, или нещо друго е по вашия вкус? Ами, аз лично, за мен няма лоши цветове. Важно цвета да допада на клиента, което зависи от оттенъка на кожата. Всъщност много е важно. За мен топлите цветове са по-естествените цветове в една коса. За съжаление, повечето клиентки искат студени цветове, както предполагам и вие, нали, което за нас е по-трудно. Така че не съм привърженик точно. Харесвам всички цветове, стига те да пасват на този, който ги носи. Това е най-важно. Аз съм Галя Симеонова, а вие гледате Cold Fashion TV. Здравейте! Здравейте. Днес сме на представянето на новия салон на Деси Зидарова. Какво мислите и какво им пожелавате за бъдеще? Пожелавам всяка една дама, която излиза от този салон, винаги да е щастлива с усмивка, защото това е най-голямата награда за всеки един творец, артист, фризьор или без значение човек, който обича да твори. Пожелавам винаги всички да бъдат усмихнати, щастливи, никога да няма разочаровани, недоволни клиенти. А какво си пожелавате от тенденциите за новия сезон? Бихте ли променили нещо? Ах, не, вие попитахте най-неподходящия човек, аз съм супер консервативна в това отношение. Скоро се престраших да направя една промяна с косата си, да я пострижа и да сменя цвета. Това ще ми е в близките 10 години, повече не. Това е каквото направих, така че, но харесвам тенденциите, обичам, гледам, интересувам се, но върху себе си рядко ги прилагам. Няма значение, важното е, че сте в течение с нещата. Абсолютно, абсолютно да. Благодаря ви. Yeah.